Сега, когато се научихме как се движат шахматните фигури, ще се научим как да ги подреждаме правилно, за да можем да започнем партията. Първо трябва да се убедим, че шахматната дъска е разположена правилно. В десния ъгъл полето трябва да е бяло. След това поставяме пешките за белите на втора и на седма линия. Тези линии наричаме хоризонтали. Белите фигури заемат първия хоризонтал, черните фигури осмия хоризонтал. По ъглите са разположени топовете. До тях по вертикалите B и G бият с копита конете. Можем да отбележим, че фигурите се поставят огледално. След това поставяме офицерите на вертикалите C и F. На останалите две полета стоят дамата и царят, но за да запомним, имаме предвид, че дамите обичат своя цвят. Бяла дама започва от бяло поле, а черна дама от черно поле. До тях поставяме царят. По правило играта започва от белите. Играчите правят ходове един след друг, докато не поставят мат на една от страните.